моя влог. Хубавото е, че виж има и отпред. Да, да видим. Честит рожден. Кой каза? Едно! Гледайте масата отрупана. Това видео стига до вас с любезното съдействие на Страцин Лайнер. И това не е платена реклама, само подарено вино. Подарено вино. Ние вече сме готови и тръгваме. Така, ние вече сме готови и тръгваме едната група, другата група още са туткат. И така. Какво ме вдеха? Кутия за обувки. Сега ще ми даде за обувки, ама благодаря. И ако искаш още само ти го сега, ако искаш още сега си го прибереш горе. Ами отвори. Благодаря. Предвидлива и носа и такова. Това е захапване за изпът. Може ли това ти е за рождения ден? Така, когато видите, че камерата е така, означава, че е за YouTube влога и може да говорите и внимавайте какво говорите, защото ще е със звук. Ще хапнем, отиваме да заредим. Аз даже вече се го изядам. Туалетна и 10 часа пътничак. Минимум. 5. Продължаваме към кулата. Ето я като кучка в каручка, ние тук се мъчим, караме. Ето така се пътува, гледайки снощния епизод от Терезиен. A few moments later. Пукахме гума на няколко километра преди кулата. Хубаво е, че снимаш по принцип. Да го документирам, защото това само на нас може да се случи. И сега ще видим дали ще можем да я сменим. Големи. Добре, че дойдоха от Петрич да ни помогнат да ни сменят гумата. Да. Нищо, че Вики настояваше сама да я смени. Ами аз, защото да не ги притеснявам хората, сменяла съм Изобщо гума. според мен не ги притесни. Така, историята е, мъж се влюбва в жена на погребение от пръв поглед. И след време този мъж убива майката на това момиче. Защо? Каква е причината да убия майката на това момиче? Аз това съм го чувала. Демет отговори точно това, което психопатите казват. Буквално отговора на психопатите е, за да я види пак и тя го каза. Дойдохме до Сандански, за да може да ни оправят гумата. Аз малко ще припадна, защото ми е много изморено вече. Какво правим в момента според вас? Три от мадамите. Солидарни сме към момичетата, които имат инцидент с колата. Тази кола, защото Викито 100% се е включила от другата. Викуля спука гума на пежото на майка си. Това, което беше здравото и затова пътувахме с него, а не с моята кола, която няма спирачки. Нали по-добре изпукана гума, отколкото... Нали знаете. И сега чакаме. Един човек им оправя колата в момента, защото ние сме силни независими жени и нямаме нужда от мъже, само когато се спука гумата. Добре дошли в Гърция. Добре дошли в Гърция. Ние изтормозени, смазани, сдъвкани, изплюти. Пътуваме от вече 8 часа, докато нашите другари в съседната кола вече са пристигнали и сигурно си живеят живота. Значи, вече и не заваля и дъжд официално, всичко сме изпитали по този път. Само сега на гръбнушката на затрупа и ще е чудесно. Най-накрая успяхме да пристигнем след 9 часа път. Тук оперативката в момента се случва. Къде ще ходим, къде няма да ходим, ще ходим ли изобщо. Това е едната стая. Втората стая. Банята. Избирана е специално заради мен, защото Йоана каза, че знае, че обичам да тичам докато се къпи, за това е толкова просторно. То е мокро, ако някой се е къпал. Сега ще ходим на центъра. Ще ходим на центъра, ще ходим да ядем, защото умираме от глад. Колата е здрава за сега. Съвсем случайно попаднахме на една супер сладка пекарна и си взехме кронати. Може моите турбички под очите гледи. Йони. Нашата рожденичка, красива, прекрасна. Мислят как да стигнем до мястото, което търсим. Как ще стигнем? С автобус 14. Автобус 14. Колко спирки? 15 спирки. Половин час автобус. Нека се повози. Се връща в този живот. Част да пускам тия сучики. Може, сигурно може. Седнахме в един много хубав ресторант. Ще поръчаме пиро, гръцка салата, калмари, мидии. Изглежда топа. Как е? Good?
Мед, много вкусно. Чакайте. Най-сухани десерт. Човек е толкова благ. Искам да ми е дядо. Какво? 218,20 лева. Само на маса мога да видите толкова щастлива. Ако искаш, давай, ще изчакаме. Колега, Ма тя дори не е такава прясна, ми е вакуумирана. Скам. Не е скам. Не, има и прясна, май. Ей, тук сте, ей, тук не. Виждаме ли се? Вики, как да я хванеш, ми е много интересно. На мен ми излезе, че сме направили 10 000 крачки. Колко? 10. Аз чух първо 8. Браво. Започваме да се приготвяме за обличане, за излизане. Аз трябва да се гримирам. Браво, това е по-важно. Тук има ли някой? Илана, не знам, чукни. Има ли някой? Ето ми в грима, сега ще си направя прическа, защото трябва много да бързаме да излизаме, защото ние малко се забавихме. Но ще идем на брънч, ще се разходим с Солун, ще отидем в някоя галерия, сме си харесали. Готови сме, аз поне, другите не. И след малко заминаваме и тръгваме. Ето още хора, които са готови. Ще ходим ли на брънч? Моята уста ще е кафява. Мале, каква си хубава. Вижте я Ивчето, каква е хубава красавица, рич бич. Защото ти ме гримира. Отиваме да ядем най-после, стана 1 часа, ние още не сме яли. Как се чувстваш? Кой е шпионина според теб? Според мен... Според мен шпионинът е в цялата група ли? Стигнахме до нашата дестинация. Това са яйца Бенедикт с сьомга. Чакай, че. И това са яйца Бенедикт с сьомга. Това не са. Но пак е зелено. Нашата маса е по-гладна, вашата маса е празна. Здравейте, здравейте. Ценно сме на такава екскурзия ученическа. Наядохме се, изядохме си всичко, почти всички. Нас пък ни вали дъжда през това време. За десерт бяхме решили да хапнем по един кронат. Случайно минахме и видяхме. Беше чисто празно, обаче ние като влязоха 1000 човека. Бяха може би 5 от 10. Как може да стане по-женско това пътуване? Ами като влезем в голям аутсет. Колко пари ще изхарчиш в Зара? Николко. Сигурна ли си? Колко пари ще изхарчиш в Зара? Тъй като никой не искаше да си купува нищо, затова абсолютно всички са с торбите. Еднояични близначки. Хайде хората да кажат дали си приличат. Да. Ма само мене им снимаш. Ето сега се сестра. Може ли да напишете? Напишете в коментарите, според вас близначки ли са да изпълнят. Според мен Ивето и Иванчето си приличат. Според мен не си приличат. И според мен не си приличат. Според мен също не. Илана ти казва, че си приличат. Какво? Ивче, според теб с другото Ивче? Оставим това на нашите. Според мен си приличаме, да. Моля, оставете в Готината енергия. Приличаме ли си? Сестри ли сме? Мисля, тя се изправя, аз съм се накътрила, иначе Сутрин като станем без грим, си приличаме много. Героите са изморени, прибираме ли се? Да, най-накрая.
Дойдохме да си вземем малко плодове, за да можем да имаме за до вечера, за коктейли, за хапване. Чакай. Върнахме се от пазара и взехме диня и ягоди. И изведнъж плащаме 20 евро. В България пазарувам от Lidl, защото на пазара ми се струва супер много. Па тук 20 евро за 5 ягоди и една диня ми звучи страхотно и доста. Ще колко са много. 10 евро. Всичко е наред. Ние сме изморени, отново размазани. Аз съм, че всеки път, като се приберем. Сега ще хапваме и ще пиваме вкусно вино. В Харистополи! Хайде всички на гиросите! Хайде, ръцете горе! Три са свинските. Единият свински е различен само, който е с патладжан, той е на Елана. С патладжан? Няма да знаеш. Вегетариански гирос. Как разбираш, че е пилешко? Като видя месото. Ти като не ядеш месо, няма как да знаеш цветовете му. Ето ни готови наконтени, направени за дискотеката. Мога да кажа, че абсолютно всички са толкова умрели и на никой не му се ходи. Нищо, че не изглежда. Само заради контролерката. Заради ватманката. Буквално ме е страх да излезем заради лудия. Ние сме много повече от него. Ще го набием. Ето ни и нас. Хубави. Много красиви. Много са спали. Как се чувствате, мадам? Госпожице контролер. Билети за проверка. Аз съм готова. Бригада на отбора. Искам да видите каква запалва за другата спирка. Работи ли? Оле, откъде я има? Ние сме на един. Някой път да ми я завещаеш. Честно казано, тази дискотека с най-големия екран в Европа не ми беше нещо вау. Входа беше супер крипи, самото място беше направено много яко. Обаче, реалистично погледнато, този екран беше 100 пиксела, няма и толкова, всичко беше размазано. Диджея, който пускаше, беше отвратителен. Следващия реално, за когото дойдохме, беше по-добре, обаче вижте качканака! Те кърците просто обичат да си дишат от въздуха. Не ми хареса със сигурност. Но пък убарите им идват перфектно на време, 10 от 10. Тук се прибрахме от Еден, най-снобарския бар в Солун, най-вероятно. Първо, че входът да ми беше 18 евро билета, 100 лева за 3 джина с тоник. Как? Звучи много добре. И ние си мислихме, че джината от по-рано ни дойде скъпо. Гърците са много нагли. Гърците са много нагли. Ден последен, доизяждаме тортата, къпем се и тръгваме. С нощи сме си легнали в 4:30. След като се въртяхме над 1 час из солунските улици, които бяха отцепени без никаква видима причина, стигнахме до едно заведение. Ти обаче жестикулираш, че трябваше. Аз нямам какво да глупонемите. И сега ще ядем да се натъпчем, проминаваме през туалетната, защото... Ето ги мискинките, пак на тях първи носят. Ние тук чакаме, обикаляме 10 часа паркинга и накрая няма и за ядене да ни донесат. Ще пътуваш в багажника. Наляво. Да. Ние обаче, понеже не ни се прибира, искаме възможно най-дълго да пътуваме, решихме да спрем на една бензиностанция. Стигнахме до София. В началото как сме тръгнали, как сме изглеждали. Да, и в момента сме направо размазани. Оставих си вчето, включвам се за последно. Приключи нашето пътешествие, изкарахме си много добре, много хубаво. Обаче аз съм изморена. От 10 дена път с Камили направо беше някакъв ужас. И съм доволна, че най-после стигнахме в Пловдив, живи и здрави, без аварийно. Да чукам на дърво, че още не съм се прибрала изцяло. Това беше влогът от мен, надявам се да ви е харесало. Може би следващия влог такъв ще е за рождения ми ден. Това аз съм неадекватна в момента.